Казвам се Катерина Желева, на 50 години, работя като групов фитнес инструктор. Катя, теб те записа в нашото предаване твоя съпруг. Да. Зарадва се? Зарадвах се, разбира се. Не си му сърдита на твоя мъж? Не съм му сърдита. Сега малко ми нарушавате съня са от вълнения, вече пък не мога да спа. Така ли се случва? Вие всъщност от кога сте заедно с твоя съпруг? Как се запознахте? Ние се запознахме в бинго. Като заживяхме заедно, още първата година забременях, роди се големия син. И до 7-та година нещата вървяха добре в семейството. На 5-та година се появи втория син и всичко беше наред. Обаче с Теодор се появяват проблеми. Кога започнаха проблемите? Проблемите започнаха с него, когато навърши 7 години. Заминаваме на една семейна почивка, мъжа ми командировка, аз с майка ми, с баща ми отиваме на почивка, в басейна влиза и внезапно припада в басейна. И аз го дадох тогава на първия път. Викам, слънцето, нещо слънчасъл, нали, паднал в басейна. След което ни закарват в окръжна болница. Хиляди изследвания правят. Установява се, че за момента му няма нищо. После мина година и половина втори припадък. Пак почваме обагьосания кръг при един доктор, при втори се му викат няма нищо. Той искаше да тренира футбол, аз викам не, няма да те записвам, тук нещо се случва. Те ми убеждават, нищо му няма, запишете го да те тренира. И ние го записахме да тренира футбол, ходеше си на футбол, даже повече имаше издръжливост от здравите деца. Вече той щастлив, че ще играе физическо, вече ще ходи на състезания, на футбол, на това и тръгва на училище, подреждат ги, трябва да подкриват нормативи. И в момента, в който ги построяват, той пада и загубва съзнанието, почва учителя да му прави изкуствено дишане, линейката се забавя. Още мъжа ми като ми се обади и викам, този път го изпуснахме. И той си отива. Внезапно. Отивате с Теди в болницата и там лекарите ти казват, нищо не може да направи. Не, там лекарите се борят, правят изкуствено дишане, но казват, че е минал голям период и не могат да го върнат към живота. Молила съм се единствено патолога, когато правеше аутопсията, просто да ми каже истината, независимо какво ще напишат на документите, за да знам как да си помогна на второто дете. Поне той беше тогава благосклонен да ми каже, че е нещо генетично, да обърна внимание на малкото. И оттам татък изобщо как спеше ти? И не спях. Значи месеци наред не спях. Няма сън. Калоян колко беше голям тогава? Калоян беше на 6 години. Предстоеше му да завършва 4-та група и да тръгва първи клас. Тогава въобще не можа да разбере какво се случва. Нали, аз съумях колкото и да ми е трудно, нали, да му кажа, че батко няма да се пребере вкъщи. Някакси преодоля момента, затъй си го в себе си и продължихме по някакъв начин. Кога дойдоха проблемите с Калоян? Проблемите с Калоян почнаха 2 години от смъртта на брат му. За първи път в училището слиза да си вземе закуска и се срива по стълбите. Обаждат ми се от училището. Отивам аз в училището и се обаждам на мъжа ми и викам, да почва, викам от начало. Това дежави просто е кошмарно. И пак тръгнахме по същата грозно отъпкана пътека при същите специалисти. Всичко е добре, всичко е добре, всичко е добре, докато 2017 година не ми се обадиха. Той вечерта беше излязъл със свои приятелчета в квартала и ми се обадиха почти ревейки деца да ми кажат, че той е припаднал, че е с разбито лице, с счупени зъби, целият окървавен, лежи до училището. Това ме накара просто да събера сили и да търся начин аз да съм по-силната. Нямах време каквото и да се отказвам. Всъщност се оказа, че имат и двамата синдром на Бругада. Единият ген е при мъжа ми, другия при мене и просто при децата се преплитат двата гена и сърцето внезапно спира. Това е ново заболяване или? Не, това не е ново заболяване. Това са го открили испански доктори. Свързахте ли се
с испанските лекари? Свързахме се, изпратихме цялата документация и просто те потвърдиха диагнозата. Затова казвам и до ден днешен, че брат му едва ли не го е спасил. Какво трябва да се случи? Ами тогава те ни казаха, всички бяха на мнението, че трябва да сложат този дефибрилатор. Това е някаква машинка? Машинка, която се вгражда тук отдолу с едни електроди от тук, свързва се към сърцето и когато внезапно спре сърцето, този дефибрилатор се активира и подава сигнал. Сигнал електрически, за да може да бъде сърцето. Да. И да почне да работи. Кажете, доктори, какво може да направите за нашето момиче? Много хубава, усмихната, лъчезарна жена. Много ми е приятно. И на мене. Да. Надявам се да стане по-хубава усмивката. Ще стане. Виждам тук един дефект, извадено зъбче. Да. Разкажи ми за него. Този зъб го загубих, може би, преди повече от 4 години. И така и не го направих. Добре. Защото е по-назад. Да, но се вижда. Ще направим консултация с доктор Павлов и с екипа му, но така от тази снимка, която виждам, мога да кажа, че синусът е високо, има достатъчно място, в което можем да поставим имплант. Но като цяло си добре и ще се погрижим за естетиката ти. Очаквате истинска промяна. Супер! Всяка вечер спа с едни пластмасови шини след махане на брекетите и сега, като се пренаредат зъбите и такова, необходимо ли пак да спа с тях? Да, във всички случаи те са много важни, за да могат да задържат този ефект, който сте постигнали при подреждането, така че ще продължиш да спи с тях. Днес започваме с най-хубавите процедури. Има някои стари пломби за подмяна и 2-3 кариеса, които ние ще направим. А по отношение на денталната естетика ще направим полиране на зъбите, така че да премахнем всички външни налепи и отцветявания, които тя има, и в допълнение ще завършим с едно хубаво избелване. Ефектът на професионалното избелване е изключително дълготраен и обичайно зъбите никога не връщат до първоначалния си цвят. Това, което ние правим, е да даваме на пациентите поддържаща система, която да използват в домашни условия. Тук е един загубен зъб по някаква причина. Той беше направен, но лошо беше направен и просто в един момент се отчупим, стана едно парче и трябваше да се извади. Да, и поздравление, че не си направила мост. Обичайно в този случай много хора си правят мостове. Моста какво представлява? Изпиляват се двата съседни зъба, само че те се унищожават и се слага един мост. В твой случай най-добрият вариант е да бъде поставен имплант. Имаме кост, синусът е далече, мястото е прекрасно, млад човек си, така че ние тук нямаме никакъв проблем да поставим имплант. Някакви въпроси допълнителни имаш ли? Не, колкото по-малко знам, толкова по-добре. Има и такива пациенти, които не искат много да им се разказва. Има едни, които идват с написани неща, 10-15 въпроса, нали? Ние трябва да им отговорим. Няма да правя разрез, защото при нея коста е идеална и като широчина, и като обем, и като височина. В този случай може да си позволим да не правим този разрез и по този начин махаме травмата. Защото всяко едно отваряне на ламбо или лигавицата, всяко едно препариране довежда до някакъв отток. Пациентите много често се притесняват именно от този отток. При Катя няма да има никаква болка, никакъв отток. Така че няма да имаш разрез, няма да имаш концили. Ще бъде много атравматично. Представяш ли? Да. Аз се бях приготвила, нали, че ще има разрез. Няма да ме изненадахме. Изненадахме. Ти изненадахме. Хайде да сложим сега опойката. Прави сме. Добро беше. И това по-добре с всичките зъби. Всички това искате. Да ви слагат всички зъби да сложим имплант. Не, аз не искам да. Не. Собствените с зъби си е по-добре. Категорично е така, да. При Катя сме поставили немски имплант, който по протокол трябва да се интегрира за 3 месеца. Но след месец и половина ние ще направим контролния преглед. Тогава е рисковия момент за отхвърлянето на импланта. В един случай не очакваме въобще такова нещо. Няма да включим даже антибиотик, защото не се налага. Утре ще имаме контролен преглед. Добре. Днес какво ще направим? Ще разкрием този имплант, ще постави едно пънче, което
на базата на това пънче ние ще го сканираме, той ще изпратим отпечатъка директно в лабораторията, без да взимаме реално такъв и да започнем да работим нейната постоянна коронка. Ще го направим с интраорален скенер. За теб това ще бъде много по-комфортно, много по-бързо и най-важното, че образа, който получаваме от този скенер е много по-прецизен, отколкото по старите методи. Смятам, че крайният резултат е много добър, защото успяхме с минимални инвазивни методи, само с бондинг на резците да постигнем така една подредена и красива усмивка и най-вече здрава. Как се чувстваш? Харесват ли ти? Вау, да. Много са добре. Виж, почертали сме двата резеца да са малко по-дълги, по-доминиращи, една по-женствена форма сме създали. Право, съвсем по друг начин изглеждат. И белички. И белички. Моята визитна картичка на работното ми място беше 50 новите 30 и аз наистина реших да се променя и да покажа, че наистина 50 са новите 30. Благодарение на доктор Павлова вече зъбите са доста бели, няколко пъти ги избелваха, подравняваха. Пожелаваме и да носи тази усмивка гордо, с чест, защото тя е мъжко момиче, но с усмивка се пленяват много сърца и трябва да се усмихва.